Здравейте, потребители на Бибълк 7! Аз съм Workshop и днес ще ви покажа как да си направите влакче. Ще ви трябва по ваш избор купче, захранвани релси, количка, ръчка, факла, вземе и обикновени релси и да започваме. Така. Започвате както си искате. Извивки, всичко вие се преценявате как да е. Аз ще го направя така. По-много ще го направим, защото само ви показвам. А някой ден ще ви снимам моето най-голямо влакче, което съм правил сега. Ето така. Правим си початка, откъдето да се спускаме. Където да тръгваме по-точно. Правим го също и тук. Така. Така, така. И започваме да слагаме захранвани релси. За извивките слагаме обикновени релси. Защото захранваните не могат да хванат извивките. Не знам защо направим така. Ето, сега слагаме ръчки. Слагате ръчка и където е червено, си имате ръчка. Където е черно, пак слагате ръчка. Идвате ви. Сме готови. Сега го осветявате. Където си искате слагате факли. Ето така. И сме готови. Имате една количка, слагате върху релсите и с десния бутон веднага кликате върху нея, за да може да се качите. Ето така. Виждате колко яко става. Това беше от мен. Аз бях в Workshop и днес ви показах как да си направите влакче.